Здравейте! В това видео ще ви покажа как да направите първата си програма на C++. След като отворите CodeBox, отидете на менюто File, изберете New и Empty File. Това създава един нов файл, в който ще може да напишете кода на програмата. Но първо, преди да правите каквото и да е, трябва да запишете файла. От Save избираме Save As и даваме смислено име на програмата. Например, първа програма. Задължително след като напишем името на програмата, трябва да напишем .cpp. Ако не направим това, програмата няма да тръгне след това. Штракам върху Save. И вече сме готови да напишем кода на програмата. Аз ще направя една примерна програма, която в общи линии не прави нищо. Така, след като съм написал кода на програмата, штракам на този бутон тук. Той се казва Build and Run. Целта на този бутон е да пусне програмата, която сме написали. И ето, тя се пусна. Както казах, тя не прави нищо. Значи работи правилно. Нека да видим какво се е случило в папката, в която създадох файла първа програма.cpp. В тази папка вече има три файла. Единия е съответния първа програма.cpp, което е кода на нашата програма, който току-що написах. Другия файл е първа програма.exe. Това е файл, от който може да пуснем програмата директно. Третия файл се казва първа програма.o. Това е файл, който е помощен за C++, който се използва за да се създаде този .exe файл. Добре. Така минават нещата, когато напишем програмата успешно. Т.е. не сме допуснали грешки по време на писането на програмата. Нека да видим какво ще се случи, ако случайно допуснем грешка по време на писането на програмата. Например, нека сме изпуснали тази скоба. Отново, за да пусна програмата, штракам върху този бутон. Но в момента вместо да се пусне програмата, се появи този червен правоъгълник пред този ред. Идеята на този червен правоъгълник е да ни покаже, че там някъде сме допуснали някаква грешка. Също така, в долната част на екрана би трябвало да се появи съобщение, което ви показва каква точно е грешката. В момента това го няма и затова аз ще покажа съответния подпрозорец, като отида на менюто View и избера Logs. И ето, тук е описана грешката, която сме допуснали. Пише, че грешката е на пети ред и следва описание на английски, което казва каква точно е грешката. В случая пише, че сме пропуснали нещо преди затварящата къдрева скоба. Това нещо, което сме пропуснали преди затварящата къдрева скоба, беше точно отварящата къдрева скоба, която беше в края на четвърти ред. Добре, след като сме добавили това, можем отново да штракнем върху бутона Build and Run и програмата ще се пусне успешно. Както видяхте, когато програмата се е пусна успешно, няма никакви червени правоъгълничета отстрани и никакви червени редове под прозореца отдолу.